Изгоря автобуса на Разградския театрално-музикален център. Той се запалил в движение в Ришкия проход на път за Карнобат, обясни за КИС-13 директора на културната институция Тодор Мадолев. Всички, които са били вътре в автобуса, излезли невредими, въпреки че задната врата не се е отворила, но те са успели да изкочат навънка, след което автобусът се е запалил вече окончателно. Изгоряли са всичко. Изгоряли са дрехи и неща, които са или собственост на актьорите и на персонала. Изгоряла е техника. От автобуса останал само скелета. Двигателя пламнал поради техническа неизправност. Той не е толкова стар, 2003 година е, но километрите му са много. 1 500 000 повече. И фактически, въпреки че ние се стараехме да го поддържаме в добро състояние, той си старото си. В момента Разградският театрално-музикален център получава подкрепа от други културни институции, за да може случилото се да не се отрази на дейността на театъра. Вчера още веднага се свързах с директора на Капанския ансамбъл. Веднага изпратиха техния автобус да прибере хората. Сега имаме представления, гостувания в Шумен. Там веднага ни се действат, ще изпратят и автобус, и товарна кола. Търсим всякакви варианти, защото програмата ни е доста натоварена. Още повече, че ние имаме да наваксваме изоставане в приходите. По-скоро разходите ни са били повече, отколкото ни било възможно. И сега е необходимо да преизпълняваме плана, така че всяко задържане и отмяна на представления, на концерти, може да окаже негативно влияние. Тодор Мадолев вече е изпратил докладна до министъра на културата за острата нужда от осигуряване на транспорт за театъра. Днес имах разговор с хора от министерството, с заместник-министъра, които ще ни помогнат, че търсим варианти. Имам подкрепа от общината, от областния. В общи линии хората са съпричастни, но всичко е свързано с пари и не е лесно да се осигурят средства. Театрално-музикалният център в Разград разполага с още един автобус, който е в много лошо състояние и почти не се използва.